задълбочен анализ на ниската избирателна активност да направят кандидатите от вота 2-1. Това очаква президентът Румен Радев. Защо изгониха гражданите от урните? Защо се стигна до тази дълбока пропаст между българите и политическите партии? Защото отказът на мнозинството български граждани да вземат участие в тези избори е ясен показател, че те не се идентифицират както с предизборните послания, с черният пиар, който се разгърна активно в тази кампания. Отговорността за развитието на държавата зависи единствено от партиите, които са спечелили вота, подчерта държавния глава. А на въпрос, кога ще бъде свикано 50-тото народно събрание, Радев отговори така. Как да го свикам? Те, едните лидери се скриха в Фейсбук, другите се разбягаха по селата, трети хванаха гората. Чакам ги да се върнат. Според президента, провалът на политическите партии и изхабяването на политическия модел у нас тласка все повече хора към наказателен вот и допълни, че всяка партия, която прекрачи българския парламент, те първа трябва да разкрива и отстоява ролята и позициите си.